Утро с Посветил нас в 7 сутринта. Българският гражданин, който е загинал при мощния взрив в жилищна сграда в центъра на Мадрид, е минавал случайно. Оттам съобщава Българското национално радио. Той е на 47 години. Посолството ни в испанската столица е информирано за смъртта на нашия сънародник устно по два различни канала от местната полиция. Загинали са трима души, съобщава се за 11 ранени. Взривът се дължи на изтичане на газ. По информация на кмета на испанската столица, сградата са обучавани свещеници и е раздавана храна на бездомници. Пожарникари потушиха огъня, а спасителните екипи евакуираха обитателите на старчески дом, който е в съседство. Търсят се още затрупани хора, кооперацията ще бъде съборена. А в Съединените американски щати дългият ден на встъпване в длъжност на новия американски президент завърши. Кулминацията беше небесното шоу с фойерверки, което президентската двойка наблюдава от Белия дом. Още в първите си часове, като президент Джо Байден подписа 15 указа, с които направи стъпки към радикални промени в външната и вътрешната политика на Съединените щати, новият американски президент подписа връщането на страната в Парижското споразумение за климата, в Световната здравна организация и отмени забраната за влизане в Съединените американски щати на граждани от някои страни. Байден сложи подписа и върху документ, който спира строителството на стената по границата с Мексико и отмени разрешението за строителство на петролопровода Keystone XL. Американският президент подписа и указ за задължително носене на маски в федералните институции за 100 дни. Състоянието, в което се намира нацията, няма време за губене. Веднага трябва да се захващаме за работа. През следващите дни ще подпиша още укази. С указите, които подписвам днес, ще сменя посоката на COVID-кризата. Ще се борим с климатичните промени по начин, който не сме правили досега. Ще подобрим расовата справедливост и ще възстановим нашата икономика. Някои от нещата, които ще извършим, ще са смели и жизнено важни и няма по-подходящо време от днес да се захванем с тях. 482 са новите случаи при направени 8057 проби. Това означава, че 6% от направените тестове са положителни. Излекувани са 4600, а битката с болестта са изгубили 37 души. В болница са 3220. Броя на вакцинираните българи е вече 24127. За последното денонощие те са 1901. Националният оперативен щаб се очаква да представи решението за това, кои от мерките срещу разпространението на коронавирус в страната ще бъдат разхлабени. Здравният министър Костадин Ангелов потвърди позицията си, че ако няма покачване на заболеваемостта от 18 февруари, ще отворят ресторанти и молове. Ако тенденцията се запази, две седмици след това ще могат да отворят и нощните заведения. Ресторантьорите от своя страна се заканиха, че независимо от решението ще отворят на 1 февруари. Още информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.